Сега научаваме повече за драматичната операция, използвана за тайното извеждане на президента Доналд Тръмп от Турция миналия месец, след като се качи на Air Force One пред камерите. Според съобщенията, Тръмп е бил скрит в камион за кетеринг на летището и е бил откаран до друг военен самолет. Wall Street Journal съобщава, че израелското разузнаване е предупредило, че Иран може да се опита да свали Air Force One с ракети, изстрелвани от рамо. А след като преди това отричаха съобщенията за израелско предупреждение, Тръмп вече потвърди за първи път, че е бил преместен на друг самолет по нареждане на Secret Service и военните. Има още по темата, какво каза той. Звучи като сцена от холивудски филм. Заблуждаваща президентска маневра, разиграна пред очите на камерите. Доналд Тръмп се качи на стария си светлосин Air Force One в Анкара след срещата на върха на НАТО миналия месец. Но всъщност никога не излетя с него. Минути по-късно, американският президент бил скрит вътре в камион за кетеринг на летището и тайно откаран през пистата до по-малък военен самолет. Сега, за първи път, Тръмп потвърждава тази необикновена смяна на самолета. Водя се по указанията на тайните служби и армията. Те искаха да летя с друг полет, с друг самолет. Операцията беше предприета, след като Израел, според съобщенията, е предал разузнавателна информация на Вашингтон, предупреждавайки за ирански заговор срещу Тръмп. Според Wall Street Journal, разузнавателната информация показвала, че Иран може да използва преносими зенитно-ракетни комплекси, за да се опита да свали Air Force One. В крайна сметка не бяха изстреляни ракети и остава неясно доколко реална е била заплахата. Но очевидно служителите по сигурността на САЩ се я сметнали за достатъчно сериозна, за да вземат безпрецедентни предпазни мерки. Просто трябва да правя това, което ми казват. Докато Тръмп се измъкна на борда на военен самолет C-32, а репортери и няколко от най-висшите му служители, включително държавният секретар Марко Рубио, останаха на Air Force One. Според съобщенията, от тях е било поискано да спуснат шторите на прозорците, докато самолетът излита, без да им бъде казано, че президентът вече не е на борда. Тръмп обаче сега твърди, че по-малкият самолет, с който е пътувал той, всъщност може да е бил по-очевидната цел. Мисля, че всъщност самолетът, с който летях аз, беше в по-голям риск. Защо казвате това? Защото според мен е самолетът, към който е по-вероятно да се насочат. Президентът преди това беше отрекал да е получавал израелска разузнавателна информация за нов ирански заговор за убийство. Но във вторник той ясно даде да се разбере, че все още вижда Техеран като пряка заплаха. Казвате ли, че вярвам на Иран? Аз съм последният човек, който би се доверил на Иран. Те постоянно ме лъжат. Иран заплашва с отмъщение срещу Тръмп, откакто той нареди убийството през 2020 година на командира на силите Кудс Касем Сулеймани. И този път американските служби за сигурност не поемаха никакви рискове, като изпратиха Air Force One в небето с помощниците на Тръмп, пресата и президентски двойник, докато самият президент тихомълком изчезна на друг самолет. Сега към мен се присъединява пенсионираният полковник Меир Айзенщайн, старши сътрудник в Международния институт за борба с тероризма към университета Райхман. Меир, много се радваме, че сте с нас по I-24 News. Ще отбележа, че колкото повече научаваме подробности, толкова повече това прилича на нещо от шпионски или трилър филм, но всъщност се случва в реалния живот. Колко достоверна и приложима трябва да бъде тази информация, за да може Secret Service да предприеме операция като тази? Първото нещо, което искам да кажа, е, че съвсем случайно вчера гледах онзи филм, в който президентът на САЩ и британският министър-председател са в Air Force One и Air Force One е свален от терористична организация, но не иранците. Това е филм и както казахте, това е сюжет от филм, но в този случай говорим за идея на Иранската революционна гвардия, при която ще бъде свален самолет. И Никол, напълно възможно е. Говорим за нещо, което е било идея на различни терористични организации, не само на ислямския режим в Иран. Вече повече от 25 години. През 2001 година, в разгара на, ако си спомняш, не знам дали ще си спомниш, втората интифада, Израел знаеше, че има терористи, които ще изстрелят ракети земя-въздух по израелски самолети в Кения. И казвам това, защото да изстреляш ракета земя-въздух по самолет е много сериозна заплаха. Това е реална оперативна ситуация, която може да се случи. Самолетите са проектирани така, че да могат да издържат на това, но никой не може да даде пълна гаранция. Ами, Мери, абсолютно права си, че тази заплаха съществува от десетилетия. И за това са направили филм по темата, точно като този, който си гледала.
Като говорим за някои от тези ракети, изстрелвани от рамо, ти казваш, че те представляват реална заплаха за Air Force One. Всичко това се случи по време на срещата на върха на НАТО в Турция. Какво ни казва това за способността на Иран да използва агенти или прокси мрежи далеч отвъд собствените си граници, този път в Турция? Ще напомня на всички, че Турция и Иран имат обща граница. Мисля, че това е много важна част. Това е като онова, което ислямският режим прави, когато изпраща ракетите си на Хизбула в Ливан. Иран няма обща граница с Ливан. Същото важи и за терористите Хути в Йемен. Обаче, когато става дума за Турция, Иран и Турция имат обща граница, доста дълга граница. Това е, разбира се, в източната част на Турция. Така че имате тази възможност, ако мога да я нарека така, за ислямския режим да прекара нещо контрабандно директно през границата. И този маршрутът от Иран директно към Турция е много натоварен. Това е много голяма магистрала. Преди години отидох в източна Турция, защото исках да се доближа максимално до Иран от турска страна. Това е близо до град, наречен Диярбекир. И това е огромна магистрала. Дори бих казала, че е скоростен път, защото стоки се превозват напред-назад през цялото време. Зенитно-ракетни комплекси. Гледате ме в камерата в момента. Те са малки. Не са толкова малки, колкото ръцете ми, но не са и толкова големи. Това е нещо, което носиш. Използваш го от рамото си. Затова се наричат преносими зенитно-ракетни комплекси. Това е нещо, което би било много лесно да се прекара контрабандно от Иран в Турция. Иран в своята индустрия, своята военна индустрия, произвежда руска версия на зенитно-ракетен комплекс. Така че определено е нещо, което може да се направи. Искам да се съсредоточа за момент след това, ако е възможно, върху факта, че това се случи в Турция, член на НАТО, която не само има граница с Иран, но в днешно време е основният домакин на ръководството на Хамас. Добре, нека продължим оттам. Какво виждаме в Турция и как Турция се превръща в следващия център, където някои от тези терористични организации си създават база? И когато разглеждаме това, виждаме Ердоган, Турция и всички тези години. И какво се случи с Турция? Дали причината е Ердоган и това, което той предлага? Той е турско-говоряща версия на мюсюлманските братя. Той напълно подкрепя Хамас като палестинска версия на мюсюлманските братя. Той напълно подкрепя новия режим в Сирия. Много е ангажиран там. Той има обща граница с Сирия и с Турция. И в момента гледаме към Турция. И трябва да се запитаме, това ли са новите правила на играта? Какво означава, че Турция е член на НАТО, че там има американски бази в Турция и че Турция може да бъде мястото, където се намира ръководството на Хамас? В днешно време по-голямата част от парите, които Иран се опитва да изпрати към Хизбула в Ливан, ще минават през Турция. Част от оръжията също ще минават през Турция. Това е много предизвикателно за Израел. Не защото имаме страхотни дипломатически отношения с Турция, но в крайна сметка Турция е член на НАТО. И току-що те бяха домакини на срещата на върха на НАТО, там, в Анкара, столицата на Турция. Това определено повдига някои тревожни въпроси, които Израел поставя, но не изглежда Вашингтон непременно да обръща внимание за сега. Вашингтон знае за тази заплаха от седмици. Може би сега става публично достояние, но през цялото това време продължаваха непреките преговори между САЩ и Иран. Какво ни казва това за това колко сериозно САЩ искат да поддържат дипломацията, дори и на фона на тези ирански заплахи към президента на САЩ? Нека бъдем ясни. Добре, и ще го кажа направо тук, Никол, между нас двете и всички, които ни гледат в момента. Израел и Съединените щати открито убиха Хаменей, лидера на Иран. Това стана на 28 февруари, събота. И това беше началото на този кръг, което означава, че тук има око за око. Иранците искат отмъщение. Иранците открито призовават за смъртта на Тръмп. Както преди това, така и със сигурност след това. САЩ са големия дявол, а от друга страна, във всяка война се търси примирие. И от това примирие, може би някаква стабилност. Знам, че звучи странно, но това не си противоречи, което означава, че всяка страна прави различни неща. И мисля, че ислямският режим в Иран продължава да прави точно това, което иска да прави. Планира чрез подставени хора. Не го направи от Иран. Не изстрелваше зенитна ракета от Иран. Това е нещо, което се случи в Турция. Това е проблемът на Турция. Кой може да го обвини в този смисъл? И сигурна съм, че биха го направили, като наемат и платят на подставени хора.
А подставените хора в днешно време плащаш им пари и те са готови да направят каквото поискаш. Никол, знаем, че иранците са успели да наемат израелци срещу заплащане, за да извършват разузнавателни действия. А иранците, ислямският режим, със сигурност са успели да наемат рускоговорящи шиити от различни части на света срещу пари, за да вършат неща за тях. Така че не виждам това като противоречие в преговорите. Виждам го като част от цялостната картина. Не се опитваш да стигнеш до решение с някой, който те харесва, който иска да бъдеш там. Те играят по своите собствени правила. И за мен най-важната част е да не позволим на ислямския режим в Иран или на който и да е подобен режим да бъде този, който определя правилата на играта. Нито на терористична армия като Хизбула, нито на терористична армия като Хамас. Със сигурност не и на суверенна терористична държава като ислямския режим в Иран.